чай. Мисля, че е това. А, да, какво става, хора, днес? Както виждате, ще правим грима шейк. Или нещо подобно, не съм сигурен дали ще стане. За тази работа ни трябва шейкър, самия шейк, чашка и малко сметана. И мляко. Първо трябва да сложим 200 мг мляко, което ще бъде малко... О, божите, въобще нищо не се вижда, само че цак. Минах 100 сега и... още малко 100. Добре. Сега следващата стъпка. Слагаме шейка, ако отворим шейка. Отворихме шейка и сега трябва да го сложим тук някакси да го разбиеме. Да се сипе. Вие може би не виждате вътре какво случва, но нищо интересно. Сега слагаме капачето и трябва да затворим хипер. Добре. Тя се затвори. Чакайте, че малко се върха. Тя превърта. Сега как да стигне, бе? Мисля, че е така добре. Добре. Сега само трябва да разбиваме. От половин час разбиване мисля, че вече е готов. Да, нека отворим сега тук това капаче. Мириш много хубаво. Буквално мириш на мляко и шейк. Би трябвало на това мириш, явиме. И вау, това е доста яко. Нали, грима шейк се правиш от боровинки, обаче това не е точно. Малко странно стана. Абе, стане. Сега трябва да сложим и сметаната, която аз трябва да сложа. Аз не сложа бая. Почти цялата искаме така да навия. Та-да! Както виждате сега. Добре, и накрая за по-хубав ефект, малко така да се дам, едно ледче. Сега малко странно стана. И трябваше да сложа леда преди това, но няма значение. С сламката ще се опитам да го набутам навътре, няма да се получи, ама за първи път според мен става добре. И сега е ред да го пробваме. Бива го, хора. Бива. Напишете в коментарите дали ви е харесал, как изглежда.